Здравейте хора и да, както виждате, няма да снимам 3 дена, защото за нова година съм прекакам и да, няма да мога да снимам. Това е малко жалко, но да. Като се върна ще изпитам до 2-3 януари да наваксам, защото после почвам и да скол и някак. Затова се опитам да снимам малко на GTA Vice City и на Counter-Strike се опитам да направя клипове. Ако не успея, просто вече на 5-6 януари ще снимам един нов клип. Giveaway ще правя скоро за абонатите ми. Да. Ще го направя този giveaway. Да. Скоро очаквайте клипове на Vice City. И да, друго някой да ви казвам. Този епизод, който казах, че е за как да направите PowerPoint, как да работи с тези програми, може би ще го отложим, защото няма да имам толкова време и знаете, че аз правя видеа, обаче те не са толкова... Не ги качвам толкова добре, нали, по-бавно ги качвам. То имах предвид и да. Затова аз нямам много време и затова само ще се опитам да направя как да работите как да работи с Microsoft PowerPoint и с ABV почтата, защото да, мислим за Facebook и за VBOX, но те са социални мрежи. Би трябвало всеки да знае как се работи с тези две социални мрежи, така че ще направя епизод как се работи с това. Ето тези тука. Сети тези тука. Не знам колко минути ще го направя, се опитам да е кратък клипа и да. Надявам се да успея да направя, да снимам на Counter-Strike и Grand Theft Auto и да снимам ето този епизод тука. Имам още да качвам 2 епизода. Не всъщност 4. 3D, защото тези двете тук са в едно. Тук тези двата са отделни. И се опитам да кача тези 3 клипа до поне 5 януари. Значи ние се връщам на 2 януари се връщам и аз 2 януари ще пиша домашни. Може би след като напиша почвам да снимам на Counter-Strike и другия ден на 3 януари Grand Theft Auto и на 5-6 януари ще направя клип за тези тук двете. Но не се знае дали ще успея да направя клип. Просто ви казвам, че се извинявам пак, където няма да снимам 3 дена. Просто това е. Аз вече за празниците, знаете, че за всеки празник ще бъда някъде сигурно. Но това не е много в полза. Аз, понеже обичам много да пътувам и зато им. А и ние също и май ще ходим на екскурзия в Хисария. Не знам дали ще мога да снимам. Също няма да мога да снимам. Защото няма как да ми позволя да взема лаптопа. Там с момчетата ще преча малко. И да, значи няма да мога да снимам доста месеци, но какво да се прави. Се опитам да се изтегля Team Fortress от Steam. Или поне парите, които ги събирам, да ги добавя като евро в Team Fortress и да. Защото аз нямам възможността и се опитам парите, които събирам сега, някой да ги добавя за евро, да си купя Team Fortress. Ще видя колко или най-вероятно CSGO. Защото с тази игра сигурно ви е омръзнало. Тази игра сигурно ви е омръзнала да играете. Той на мен му мръзна да игра, но понеже само една игра трябва да игра и на хората им става досадно. Затова трябва да снимам на тези две игри, задължен съм да снимам. И да. Това беше от клипа. Друго, кой имам да казвам. Весела нова година и много щастие. Ще имате и от мен един новогодишен подарък. Giveaway. Ще се опитам до някой ден да си купя някакъв G2A код от G2A или там ключ, де да знам. Се опитам нещо да взема. И да, или пък да си взема самата CSGO
и да направя подарък само един човек да спечели. Но ще видим. Или да, това ще е. Аз звънях на кака ми, я питах как е изтеглила Майнкрафт. Тя ми каза, обясни подробно и нищо не стана. И да. Добре. Добре, да, това беше типа. Надявам се да ви е харесал и да съм ви помогнал с нещо. Пак се извинявам, дето няма снем 3 дена. Ай, чао.